Сега към един друг сюжет, който звучи. Аз мислех, че има някаква грешка. Пак ще питам дали не става грешка. 3 водомера за цял един квартал и още 3% от всички, които ползват вода, не я плащат. Това се случва в 2 от ромските квартали на София. Твърдят от ВМРО, като цитират справка на Софийска вода. Излиза, че всички ползват, а никой не плаща. Да се наказват кражбите на вода с затвор, това предлагат от ВМРО. Ще има ли ефект? Ще говорим сега с Карлос Контрерия, общински съветник. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Вярно ли е това за 3 процента или 3 водомера цял квартал, понеже звучи много... По отношение на квартал тряскащо. Филиповци, който е разделен на две, реално там има и циганско гето, се оказва, че действително има 3 абонати. Нито един от тях не е физическо лице. А там се потребява огромно количество вода, около 90 000 кубика на месец. За целия квартал, в ромската част, така наречена, 40 000 и реално там се ползва. Знаете, има едни автомивки, други стопански обекти, вода се лее, не се плаща. В факултета се оказва, че 3% от населението плаща сметките си за вода. Останалата част не потребяват, но не заплащат. Потребяват ли действително там всички? Ами, потребяват, защото това показват аналитичните данни. Вода се подава към тази част на тези квартали. Тя влиза по някакъв начин. Тук говорим за незаконни водопроводи, защото очевидно, за да потребяваш питейна вода, трябва да се включил някъде. 3 водомера, 3 абонати. В факултета 3% от населението си плаща, като ние отчитаме, че факултета в една си част има все пак законни постройки. Там хората живеят съвсем легално, имат си партиди за вода, за ток. Но защо го казваме това нещо? Ако си спомнете, началото на годината споровете около бизнес плана на Софийска вода, ние от ВМРО на публичното обсъждане казахме, че може да се търси финансов поток ресурс в тази вода, която се краде. Така наречени търговски загуби, това е ефемизъм. Вместо да увеличават цената на водата, да започват да контролират и да фактурират там, където потребяват, но не плащат. Да, нека да уточним някои детайли. Първо, дежурният въпрос в такива случаи е, не се ли фокусира вашата организация върху потребителите роми? Няма ли загуби или кражби и на други места? Чувал съм райони с 80% там загуба го наричат. Не знам дали няма и кражби. Има ли фиксиране в това, че са ромските квартали? Бъдем откровени. Проблема не е в София само и единствено. Аз съм сигурен, че и в останалата част на страната съществуват подобни казуси. За себе си съм убеден, че в региони като Сливен, Търговище и така нататък, със сигурност цифрите са още по-стряскащи. Но ние говорим в случая за 2 гета, където на година потъват по около едни 5 милиона лева. Вода, сега, която тече, но не се плаща. Сега това е другия въпрос. Тези загуби или кражби и загуби, не знам процентно, сигурност има и загуби, но кой покрива, кой плаща сметката? Защото усещането, че всички редови абонати изрядни плащат, действително е дразнещо. Ако го твърдите, защо Софийска вода не е инициатор на този разговор в момента, а вие? Ако трябва да започнем от началото на поставените въпроси, кой плаща, разбира се, крайния потребител. Изрядния, обяснявам го много просто. Как? Тази вода, за да стигне до гетата, първо се добива от язовира, по магистралните водопроводи стига до пречиствателната станция, там се пречиства, отива в хлораторни станции, след това минава по мрежата през различните зони, където се изравнява налягане и така нататък. Тоест, за да достигне тя до Филиповци и до факултета, генерира някакъв разход за ВИК оператора. И така. Тук не е необходимо да говорим дали София, дали Пловдив, дали Варна. Те не дойдоха, не искаме и те да говорят. Това са технологични разходи. В крайна сметка правят се разходи. Естествено, те се плащат от изрядните платци. Се някой трябва да ги плати. Безплатен обяд няма. Дали не си взимат от, не знам, някакви пропуснати печалби? Дали ги плащам аз? Това, разбира се, че ги плащате. Защо? Вие, защото това става през цената на водата. Калкулира се, загубата се калкулира в цената. Разбира се, ВИК оператора идва и казва, на мен ми трябват на година по 40-50 милиона за инвестиции. Не ми стигат, има два варианта. Единият да взема заем, кредит, другият да увеличим цената и по този начин ще осигурим необходимия финансов ресурс за инвестиции. И ако инвестиционната програма на година е за 40-50 милиона,
тези 5 милиона представители, които потъват само в тези две гета, представляват около 10% от необходимите средства. Сега, понеже сме написали затвор за кражба на вода, вие предлагате и криминализиране. Дайте да обърна, ако бъдат вкарани в затвора всички хора, които са ползвали от тази вода, след като им е било позволено да я ползват, както вие твърдите, безплатно, откъде ще вземе, кой ще плаща водата на затвора? Те всички ще трябва да се къпят и вътре. Ами интересното много е, че тези гета потребяват два пъти повече вода на човек на ден от останалата част на столицата. Ако вие средно на ден потребявате около 145 литра, там се потребяват по около 250-300 литра, но това идва и от друго нещо, че с питейна вода абсолютно незаконно се извършва и стопанска дейност. Всички тези автомивки, килими по Филипов си го знаете. Не отговорих на последния ви въпрос, защо концесионера не предприема мерки. В интерес на истината, назад в годините кампанийно е имало спиране, но то не е ефективно. И ние в нашия анализ от ВМРО стигнахме до следното заключение, че без намесата и на КЕВР, който е регулатор и се занимава с водните въпроси, без намесата и на прокуратурата, и на останалата част от държавата, в случая МРРБ и общините, няма как един ВИК оператор, бил той ВИК, Троян, ВИК, Софийска вода, да се справи, разбира се. Искам да чуем позиция и оттам, от квартал Филиповци. Ще включим Вероника Димитрова с събеседници, които ще коментират. Тя ще каже и нейни впечатления. Добро утро, Рони. Добро утро от квартал Филиповци. Действително, тук са три водомерите. Единият е в здравната служба, другият в училището и третият в частна фондация. Иначе, по данни на хората тук, живеят около 6000 души, около 2000 домакинства, които всъщност не плащат кметски наместник, така, да, който отговаря за ромската част. Защо не плащате вода? Нямаме изградена водопроводна мрежа. Никой не е отказал от квартала да си плаща водата. Стига да бъде изградена от Софийска вода. Тече ли вода от чешмите? По принцип да. Тече вода от чешмите. Защо не я плащате? Еми, без водомер как да си я платиме? Никой не е отказал да си плаща вода. А защо нямате водомери? Еми, това е работа на Софийска вода. Това те трябва да го преценят. Няма да. Те са компетентни, знаят за какво става въпрос. И те, като сложат водомери, никой не е отказал да им плаща водата. Софийска вода поискала ли е да сложи водомери тук? Не, не. Имаме молби, около 1000 молби за желаещи за водомери, но никой не ни обърна внимание до сега. А ви от кога пускате молби? От 7-8 години желаещи искат да имат водомери, да си плащат редовно за водоснабдяването и сметките. А защо Софийска вода отказва да поставя? Не знам каква е причината. Какво пише? Вие сте кметски наместник. Не знам каква е причината. Казва, че нищо не са вложили до сега. Тези водопроводна мрежа, която е с етернитовата тръба, тя от 60-те години, от 57-ма година е. Вие как си го обяснявате, ако вярваме на това твърдение, че от Софийска вода не искат да поставят водомери на хората, които искат? Добро утро на вас и на вашите зрители. Аз искам да ви обясня какъв е проблема в ЖК Филиповци и господин Контрера да спре да си прави реклама на гърба на Филиповци, да, на факултета. Точно така, да. Знаем, че предстоят до година местни избори. Трябва да почне да ни плаща реклама господин Контрера за това, че си прави пиар на наш гръб. Той, Джамбаски и там компания от Палячовци. Филиповци е изграден комунистическо време 55-та, 50-та година. Тогава са вкарани 250 семейства в нечовешки условия с 8 общински туалетни и 4 тръби, които са пуснати като чешмички. От тогава насам в Филиповци Софийска вода, нито държавна администрация, нито някаква друга фирма и концесионер не е изградил нито водопроводна, нито канализационна, нито каквато и да била мрежа за улесняване живота на хората в Филиповци. Искате да кажете, че качеството на водата не е добро? Така, ако дойде някой инспектор или комисия, която иска, или ние не искаме да занимава, реално ние трябва да осъдим държавата и то са големи милиони, защото ако 5 милиона ние сме източили, трябва да сме изпили Черно море, нали? Здраво мислещите хора трябва да се сетят, че това е някаква кампания на тия олигофрени от ВМРО. И Контрера, не знам, той българин ли къв е там. Това не е като ваден на кюмур общинската работа. Там в Берник мога вади кюмур. Тук нещата са различни. Трябва да дойде на место. И не знам какви анализи и откъде ги взимат тия анализи. Тук канализацията мина над водопровода. Тарбата е на 60 години и тернитова. Ако ние фанем и направим една лабораторна изследване, и дадеме това нещо, ние трябва да осъдим общината, държавата и всички институции, които до днес не са си свършили работа. Нашите деца пият отпадни води.
Канала минава над Водоброва, което е противоконституционно против всекакви човешки права. Хайде да питаме тук тези хора. Вие живеете в общинско жилище, нали? Да. Плащали ли сте някога вода? Имате ли водомери? Не, не сме платили, нямаме водомери. Как да плащаме? Колко години живеете в общинско жилище? Кое? От колко години живеете в общинско? От 35 години. И никога не сте плащали? Не. Нямам вода. Как да плащам? Значи 50-та година. Не тече ли вода от чешми? 50-та година. Не, имахме 4 чешми общински. Къщите, които са дадени 50-та година, как ще реагирате, ако ви спрат водата? От ВМРО предлагат това да се криминализира, не плащаме. Ма то няма. Вода. Няма. 90%. Как да плащате вода от чешми? Вижте, ще ви кажа. Има една тръба, която е вързана с тази, която ходи за българското Филиповци. И поради тази проста причина, че тройника, който е вързан, има вода само по тази линия. Всички други линии са запечатани. Няма вода. Повече от 50% нямат вода питейна даже. Да тука, да махна този тройник, който върви и разпределя водата, ще ни остават без вода. Просто няма да се ремонтират на секундата. В държавата има двоен стандарт. Стандарт за българите, стандарт за циганите. Защо не се направи нещо реално? Значи в момента последните 2-3 години са вкарани около 500 000 лева наем от филиповци. 500 000 лева. Реално не се връща нищо в квартала. И все пак, ако се наказва неплащането на вода... Ма те не са те трябва тех да ги... Софийска вода, а Софийска вода трябва да бъдат наказани. Вие прехвърляте топката към... Не, я прехвърляме. Да не, дойдат не, те не. Да кажат кога са инвестирали 10 стотинки с документ в Филиповци. Добре. Рони. Потърсим и тяхната позиция. Рони, благодаря. Връщаме се в студиото. Еми, виждате, че когато има призив да се въвеждат правила и регулации, всички да бъдем изравнени пред закона, има съпротива и се използват епитети. Между другото, като коментар, как останалата част на квартал Филиповци си потребява и си плаща водата. Но много интересно е това за общинските жилища, включително и факта, че не искали да им изградят водопровод. Ако тези хора имаха желание да си плащат, можеха да поискат един общ водомер, да направят списък и да плащат. Това желание ли? Не трябва ли да има регламент, както и или без желание, ако живееш в друг район на София, плащаш? Ако нямаш водомер индивидуален, се дели на база на целия... Разбира се, ние сме плащали така назад в годините и това е една практика в етажните собственост. Така че възможност има. Въпросът е, че много по-лесно е да потребяваш без да плащаш. Що се отнася до самото деяние кражба на вода в момента, има два текста в наказателния кодекс, които много мъгляво и витиевато обясняват за незаконното присъединяване. Те очевидно не работят. Но ние имаме огромен държавнически въпрос с пилеенето на питейна вода, защото тези хора потребяват, може да отидете и в модерно предградие да видите какво се случва. Кой трябва да е активната страна да отиде да сложи водомер, бил той не индивидуален, а да бъде за определен на група от къщи и да има на база? Кой трябва да го направи това? Да влезе в квартала и да сложи водомер? Кой? Първо трябва да бъде Народното събрание, което да промени правната рамка и да даде възможност да се действа по-оперативно. Оттам нататък. КЕВР, като контролния орган на ВИК операторите, ВИК оператора и общината трябва да организират тази дейност. Не може да се потребяват милиони кубика. ВИК оператора и общината. Добре, ние ще продължим тази тема, повдигната от вас. Карлос Контрера ни беше на гости. Наживо се включихме и с Вероника Димитрова от квартала, в който има три абоната реално.